Следвай сърцето си. Автор Цветелина Жулева. Тя се събуждаше всяка сутрин в 7. Чуваше една и съща аларма. Ставаше и с огромно нежелание отиваше на работа. Правеше едно и също от 3 години насам. Чувстваше се изтощена. Документи, папки, таблици. Всичко това я побъркваше. Усещаше умора в раменете си от тежестта, която носеше. Знаеше, че отдавна е изгубила блясъка си. Не беше себе си. Тя бе като един прекрасен кристал, който някога светеше с ослепителната си усмивка, а сега беше угаснал. Имаше нужда от вдъхновение. Имаше нужда да твори. Често сънуваше един и същи сън. Червена завеса, тъмнина, прожектори. Сънуваше как излиза на сцената и играе всякакви роли. Хората й ръкопляскаха развълнувано, а тя плачеше от радост. И после виждаше един човек от публиката да й се смее. Питаше я какво прави там. Казваше, че някои хора не са родени за сцена. Тя се събуждаше и усещаше буцата в гърлото си. Плачеше й се всеки път, когато ходеше на театър. Беше родена за сцена, но не можеше да го повярва. Затова бе избрала по-лесния път. Предпочиташе да остане там, където всичко е сигурно и вече е познато, а не където истински искаше да бъде. Понякога се страхуваме да осъществим мечтите си. Мислим, че не сме достойни. Все нещо ни липсва. Смелост, увереност, талант, самочувствие. Но сцената беше нещо, от което тя не можеше да избяга. Веднъж стъпила на нея, не можеше ей така да я забрави. И веднъж отказала се от нея, тя винаги ще я преследва на сън, за да се завърне. Тя се погледна в огледалото. Беше отслабнала, нямаше апетит, нямаше желание за живот. А как и се искаше да бъде като птица, да лети, да бъде свободна. Сцената й даваше тази свобода, а офисът – ограничения, тежести, отговорности. Един кух списък с неща, които на всяка цена трябва да изпълни. Неща, които дължеше на вечно недоволен човек, който не можеше да види светлината в себе си, още по-малко в нея. Безмислени дни. Тъмен затвор. Пропиляно време да правиш това, което някой изисква от теб, а не онова, което душата ти иска. Започваше поредният еднообразен ден. Тя се качи в автобуса и се вгледа в хората. В онези, които страдаха от същото недоволство, които оставаха там, където е удобно, а не там, където биха искали да са. Заслуша се в шума наоколо. И изведнъж чу как 2 жени си говорят. Едната каза на другата, че търсили нова актриса за представление в кукления театър. Тя настръхна, оживи се, кръвта й кипна. И си помисли, колко хубаво би било да работи като актриса и да прави това, което обича. Колко прекрасно би било да получава любов от публиката, вместо вечното мрънкане на шефа си, вечното недоволство, забележките, критиката. Но после не можеше да го направи. Ами ако се провали, ако й кажат, че не става, ако й отрежат крилете, както един човек го бе направил на времето, ами ако й отнемат вярата в нея самата, какво щеше да прави тогава? Тя слезе от автобуса и влезе в офиса. Усети същото напрежение, същия стрес. Не можеше да напусне работата си. Не защото не искаше, а защото нямаше смелостта да застане очи в очи пред онзи, който изсмукваше енергията й всеки ден. Нямаше сили да заяви своята истина, да покаже на другите коя е и какво заслужава. Много съм разочарован от теб. От 3 години работиш тук и постоянно допускаш грешки. Поне едно нещо да беше направила като хората. Какво е станало? Разтреперана попита тя шефа си. Как какво? Дори не си разбрала. Ето това е безотговорно отношение. Как можа да изпратиш този имейл на грешна поща? Сега какво ще си помисли шефът на компанията им за нас? Какво ще си кажат? Как може във всичко да се проваляш?
Съжалявам, отвърна виновно тя. Късно е за съжаление. Ако още веднъж допуснеш грешка, ще има глоба. Ясен ли съм? Да. Тя изтича към тоалетната. От очите й потекоха сълзи, гримът й се размаза. Как само се заблуждаваше? Бе родена да блести за по-велики неща, а стоеше в някакъв офис, задушена сред хиляди папки, ограничена, потисната. Докато плачеше тихо, видя изпуснато на земята късметче от кафе. Прочете го. Ти си един обикновен човек, който има силата да направи невъзможното възможно. Просто повярвай. В този момент нещо в нея се пропука. Тя избърса сълзите си и се изправи. Има хора, които никога няма да видят това, което правиш за тях, докато не те изгубят. Има хора, които се опитват да определят стойността ти, които не вярват в теб. Но те не са Господ, за да определят кой си, колко можеш и колко струваш. Тя бе достатъчно добра, за да осъществи мечтите си. Ти също. Влезе в кабинета на шефа си и каза: искам да си подам предизвестието. Моля, погледна я той. След всички шансове, които ти дадох, искаш да си тръгнеш от мен? Чухте ме добре. Напускам. Но защо? Прав сте. Прав сте, че не се справям добре с работата, защото Господ има по-велики планове за мен от това да съм тук и да правя нещо, което не обичам. Той я гледаше шокиран. Желая ви всичко добро. Една сцена чакаше да бъде покорена. А куклите да оживеят в ръцете й. Една детска мечта растеше в нея. Чувстваше се лек, сърцето й биеше щастливо. Тя се запъти към кукления театър. Показа дипломата си на актриса, усмихна се и излезе на сцена. Отново. Старата любов я чакаше. Прочела Десислава Вулева.